What's up? Песка чака краката. Ето къде тема, само смахна тази тениска, защото да нямам краката върху нея. Жълто, вижте, взех си нов протектор на тела. Кефи ли е жълто? Много ме кефи жълто, човек. Смених и предния протектор, защото ми беше щупен. Много по-яко се усеща. 25 лева протектор, много скъп се стана, маняк. Далския, дали бе? Значи какъв проблема? Иска се ори на телефона, не на микрофона, сори. О, да, се намести малко е така. Я, може да ми се види прасеца е така. Не мога да го стегнем. It's fine. О, сега. Какво трябва да ви разказвам нещо, тъй да? Вече курен, виж как се смачка от тук. Издържа много набъбно, а така малко. А така, хоп, така е по-добре. Да. Какво беше сега, трябва да ви разказвам. Имало едно време. Вижте ми отзади как ми е микроволновата отгоре. Това нали ви е носмиш. Сега, шуете. Аз шуете, сега ви разправям. Ком стола, е така, защото ми е много удобно. Ама на... Ви за малко. Камон, сега. Шуете сега, гайз, да ви разправям. Какво става? Слушай, както кажа Гамена, шуете сега да га разправям, брато. Шуете сега да га разправям, брато. Значи, стана следната работа, гайз. Още след мача, който загубихме и бяхме 1-8 мисчи или... Да, 1-8 май, даже вече не знам. Май, да, 1-8 бяхме. След мача и легнах да спа. Защото много ми се спеше. Бях много изморен, акшлен. Направих голяма грешка вчера да ходя навънка, на плаж, да тренирам, да обикалям из Бургас. Твърде много работи. Бях много изморен, което разбира се не попречи на Фоксъм на играта, защото топ време на играта адреналина просто се държа. Но след играта просто инста легнах и заспах. Обаче стана нещо много странно. Чаках, аз легнах към 8:30 и очаквах да стана сутринта към 7-8 часа, чак да спа 11-12 часа и се събудя сутринта. Обаче стана следното нещо. Пак само, буквално 2 часа, станах в 10:30, се събудих и не можах да заспа пак. Беше много странно, както и да е. Будих се и отварям се Дискорда. И гледам, Дискорда ми гърми от всякъде. Писали са ми 10 човека, ти ми канали всичко и аз искам, брат, какво стана, да не е почнала Трета световна война. Аз лежите нещо такова си мисля между другото. И отварям съобщенията. Първо съобщението отворих от Рубио. И Рубио ми беше написал We are getting kicked, XD нещо от този сорт. Аз някакъв не мога да повярвам. В смисъл, пикват ме, мене от Fort Empire. Meanwhile, аз имам оферти от Бори. Аз такъв, what the fuck, това няма никаква лойка. Аз съм изтървал целия разговор, защото аз пах. Те са имали emergency meeting, един вид. Фишоката, обаче аз легнах веднага. Чуйте, каква е цялата работа сега. Това е супер гнусно и долно от отбора, между другото. Супер долно. Направили са следното нещо. Буквално, тъй като сплита вече е овър, горе-долу за тях, те няма да стане до гляд плейоф и така нататък. И махнаха тези, които имат най-големи заплати. За да не плащат заплати. Сега играят със събствуит, защото тези имат по 200 там. Да. Съответно, махнаха мен, защото аз имах най-голям заплат в отбора. Им беше най-удобно. Махнаха Руби, защото имаше вторият най-висока заплат в отбора. Коуч Марин, който не беше стратеги коуч, защото той имаше най-високата заплата, може би трет най-висок заплат в отбора и като цяло от коучинга взимаше двойно колко от коуча ни правил нещо. Най-вероятно. Не знам. Предпочитам и това. Но горе-долу знам как стояха нещата с парите. Буквално причина да ме махнат е да не ми плащат пари. Те бати булща. Anyways, много доволен. By the way, като го прочетах, почнах да се смея. И акшли ми падна камък от душата. Буквално. Къде вече ще го приключи с този отбор, мога да кажа. Е това нещо. Е, бати олигофрените! Преказах го. Сега също съм много добре на живота. Буквално съм щастлив. Буквално съм щастлив човек. В смисъл да ми платят заплата там за предния месец и да не ме занимава човек. Въобще нищо не искам да давам взимане, даване с тях. И много съм доволен човек. Акшли съм мега свободен в момента. И гледайте, днес цял ден играя Soul Cube, чувам, печеля. Много добре също съм човек. Голяма грешка, гайс. Много, много зле се разви кариерата ми тази година. Много, много зле. И общо взето, шит се развиха нещата. Рога на Make It Anyways, аз не се предавам. А и всичко, което човек случва, го заслужава. Всичко хубаво и всичко лошо, което се случва, ти го заслужаваш. Аз това нещо съм казал и преди. Човек винаги трябва да търси грешката в себе си. Случай, аз знам каква е моята грешка. Ще ви я споделя. Грешката беше следната. След като стана това нещо с Барселона, аз имах доста оферти. Много оферти. Имах над 10 оферти. Точно бях от някакви малки отбори, обаче имах от големи отбори. Сега няма кам имена. Ще ви разкажа едно друго, ще ви кажа име за един друг отбор. И общото имах доста оферти. От големи английски отбори, имах от Prime League отбор също така оферта. После вече след това имах и от Испанската лига, между другото, когато вече бях подписал обаче този отбор, както да е. Подписах твърде бързо, това беше другата грешка. Но идеята е следната, аз стоях в този отбор, на трайаут там да се чуя с такова и едно друго. И много ми хареса идеята за отбора. Идеята беше следната. То на бота ще играе, нали, играят бота сапорти, не знам си какво работи. Аз имах зверски много макро at this point. Мислих, че просто буквално това е free pitch нещо. Аз как си го казах? Моята глава печели ми италианската лига, easy. В смисъл, изяваше, гапвам всеки джунглър, всичко, нали, елементарно. И това стана между другото.
просто не може да печелиш сам игри, това е едното от нещата. И си мислех, че ти пиджинешнал с тия Мил Мастърс, абе, изи. Обаче не е така. И просто не се получиха нещата както трябва. Няма да блеймвам кой прав, кой крив, но ще ви кажа, ако няма сега тук някой пише Илия, Милия, не знам си какво, нали ме питат някакви работи, сега няма да се обяснявам и да говоря тук за хората, нали, да се обяснявам. Но ако това нещо ви помага, ще ви кажа това. Не бих играл от този отбор отново, като и пари да е. Добър отговор, ля. Каче, да. Ма няма значение вече, той е свършил. Това беше един голям дизастър, гайс. Аз имах много добри оферти. Просто се пребах сам. Буквално се наебах сам зверски, защото съм много тъп. Много съм тъп. Много. Толкова много потенциал имах и пропилях това лято. Обаче бях доста мързелив, честно казано. Заслужавам да ми случат тези неща. Това е урок, просто трябва да удари по главата. Аз не играх изобщо соло кю. Зверски малко бройки игри. Вие знаете, не стримвах редовно. Лигата ми беше на втори план. Аз го усещах. Лигата ми беше на втори план. На първи план занимавах се твърде много с нутришън. Гледах твърде много по цял ден за нутришън разни видеа. Твърде много разни, излизах твърде много. Абе, всякакви работи правих, но не играх и достатъчно. Трябваше да играя по 10 игри на ден. Аз застанеш най-добрия. Защото според мен, аз ви казвам честно, аз съм честен и винаги казвам това, което мисля. Според мен аз съм е така буквално най-добрия между. Механикли, според мен, мога да бъда най-добрия играч в Европа. И не въкафа между. Сега казвам ви го сериозно, защото го чувствам, конфидент съм. Обаче, талант без хардворк е абсолютно нищо. Колкото и да си талантлив, ако си мързелив, useless, нула. И общо взето, не слагах достатъчно work и това беше според мен една от причините да се случи това с Барса. Защото да слагаш достатъчно work не е само върху геймплея, а е върху себе си като играч, като цяло, дисциплина и така нататък. Така че да, виж, че нямам повече какво да кажа по тази тема конкретно, но в общи линии трябва много да хард... Опа, това не трябва да правя стрим, сори за сърбяна. В общи линии трябва да хардворкваш просто. И в момента хардворкам, виждате, правя по 50 игри на седмица, по 10-11 игри на ден, повечето дни и така нататък. И резултатите идват, гайс, аз за 2 седмици, това го правя от 2 седмици. Съм качил, днеска включено, 600 LP за 2 седмици и 3 дена. 600 LP общо на 3-те ми акаунта. А, осъзнавате ли, гайс, просто осъзнавате ли, може ли да ви побере мозъка, това колко е много. И някои хора си мислят, че е само LP цифри и така нататък. Обаче това не е така. Това за мен е като плеер, за самото ми портфолио като плеер е insane. Когато някой тим влезе и ми види акаунта и си каже, леле, този има 3 чаленджер акаунта на по 1000 LP човек, той е бати и смърфа, взимаме го инста човек, той знае какво прави, обясно, дисциплиниране, редовене, сериозене и така нататък, и така нататък. Това е брутално за кариерата ми. Айс, ако е сега този сплит беше свършил както свърши, това, което се случи да бъда 1-8 аз в италианската лига, е много зле за кариерата ми, много зле. Защото кой отбор ще иска да вземи някой, който е бил 1-8, обясно, никой. И ако бях 1-8 и също време акаунти ми бяха не това ел, което са в момента, защото солкито е много важно за компетив. За да вземат, трябва да си хай ел просто в някой отбор. Няма как. Ако бях лоу ел и бях свършил 1-8, никой нямаше да ме вземе легит, нямаше да мога да намеря добър отбор човек. Буквално нямаш да мога. И сега поне съм конфидент, защото знам, че на това ел пи... Аз само днеска вече имам 3 оферти, by the way. От днеска само имам вече 3 оферти already. Аз даже не съм пуснал looking for team. Защото хората виждат. Като творят джунглите и ме видят, че съм топ. 15 джънгъра в ОСТ и скат, леле, то е някой си. Така, гайс, въобще ни това не го казвам за да се фукам, защото аз няма с какво се фукам. Това е ужасна година за мен. Кикнаха ме от Барса, сега ме кикнаха и от този отбор. Тоест два пъти ме кикнаха. Едното беше поради едни причини, тук поради други няма значение. И аз обжето, също време и соло кю лайс, супер недоволен съм от резултата си. И обжето е супер лоша година за мен. Аз няма с какво се фукам и какво ви казвам. Просто ви казвам как виждам нещата открито. Имам много добър талант, според мен. Много добър талант, но добър талант без хардворк е нищо. Това нещо трябва да го разберете. Work, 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 човек. Истинските неща не са, guys, офишалките, а те са мия work, който слагаш behind the scenes, разбирате ли? Зад колисите колко работиш всеки ден, човек. Това е редовността, самата консистентност. То не е един ден да направиш 20 игри, после да не играеш 5 дена. То е всеки ден да правиш по 10 игри или по 7 игри, няма че, но да си консистентен в това, което правиш. И това е обжет ключа. От Барса ме кикнах просто, защото не се разбирахме. Там беше напълно behavior и така нататък. Няма че, не бях. Не бях най-добрият тиммейт, emotional, нека така да се каже. Но обзор да. Обзор тук духът Барса между. В смисъл, това вече е минал. Аз и преди съм ви разказал историята, няма сега да влизам в някакви детайли и така нататък, но да го духът от Барса, които бяха. В смисъл, буквално просто бяха мега путките човек. Аз мога да върна времето назад, ще я променя нещата, но пак ще да имам също мнение. Единство нещо, което бих променил, едно нещо, което научих един много важен житейски урок и мога да ви го кажа на вас в момента. Който actually го приложих ето тук в този отбор, между другото е интересно. Когато нещата нещо не се получават и ти имаш solution, предложи го,
Но ако хората не го акцепнат, не го форсвай. Просто си мълчи, стой с настрани, взимай си заплатката, играй си и така. Буквално трябва да бъдеш путка по някакъв човек. Е, това е много тъпо в този живот, между другото. Ако ме питате дали направих нещо грешно в Барса, ще ви кажа не. Буквално казах това, което мисля, че беше правилно. Просто може би понякога не съм казал по най-правилния начин. И наистина, не казвам, че съм безгрешен, но общо идеята беше правилната идея, човек. Сега как е екзекутиран е друг въпрос. Беше правилната идея. Просто понякога в тия колективи, независимо дали е e-sports или в живота, връзки, ако щете, между другото. Любовни връзки, смисъл, приятелски връзки, каквито и да са. Понякога е правилно да си премълчите някои неща. Е, това е съвета, който мога да ви дам. Понякога е правилно да си премълчите някои неща, гайс. Понякога просто не трябва да се обаждаш. Понякога просто трябва да се мълчиш. Виж, затвориш очите. Понякога е това трябва да направиш в този живот. Това е нещо, което аз не знаех. И което още не искам да приема, че е така. Защото не мисля, че е правилно. Обаче въпросът на в живота е не да правиш нещата, които си мислиш, че са правилни, а да правиш нещата, които работят и които не. А очевидно да си мълчиш понякога и да бъдеш путка работи. Така че, какво да кажа? И това го видях с очите си. И съм го виждал и преди. Буквално съм виждал добри играчи пред очите ми бъдат киквани от отбори, защото са отворени. Защото не си мълча, защото казват, натякват си твоето, искат, борят се, пушват и така нататък. И хората, които са мързливи, които са путки, не обичат такива хора. А повечето са уиклинги в днешно време. И те искат просто да бъде комфортна атмосфера. Понякога трябва да се примълчаваш някои неща, човек. Просто трябва. Наистина. Някой написа в чата, не съм съгласен. Ясна съм. Ама то не е въпроса дали сега дали работи или не. Такъв е живота, гайс. Трябва нещата да бъдат изпипани не теоретично, а практично. Това е важното. Истината нон-стоп, гайс, не е правилното нещо. Това е нещо, което научих. Това е нещо, което се пробвах да приложа в този отбор накрая. В същото време това е double-edged sword, защото когато почнеш да се мълчиш, тогава пък виждам как на мене спира да ми пука за този отбор. Защото аз го правя от добра инициатива да кажа нещо и да го форсна, аз го правя с добра цел. И когато не го правиш изобщо и си замълчиш, тогава пък ставаш един непокист. Така че честно казано не съм сигурен къде е златната среда. Също съм сигурен, просто не съм сигурен на теория. От мой личен опит нещата се развиха по следния начин. И как би го правил за бъдеще. И как го правих тук горе-долу. И Sport Empire. Отначало пушваш и казваш всичко. Аз винаги казвам това, което мисля. Буквално. Не му е бе дали някой ще засегне или не. Обаче, ако виждаш, че нещата не се променят, просто спри да го казваш. Буквално, ако е сега правилно, имам, да речем, са квартирант тук. Всеки ден той не си мие чиниите. И аз му казвам всеки ден, казвам му три пъти. Брат, измиеш чиниите. Той не си мие чиниите. Ако продължавам да му казвам, най-вероятно ще се скараме в някакъв момент. Няма какво да направя повече по въпроса. Ти ще му кажеш един път, два пъти, три пъти. Ти не можеш да... Нищо не може да направиш. В смисъл, не може да контролираш нищо друго, освен своите собствени действия. Нищо друго не може да контролираш действията на другите. Не работи така. Това е, което мога да ви кажа е, че живота е така. Казвате веднъж, два, три пъти, просто спирате после и ако някой не иска да промени нещо, той няма да го направи. Няма да го направи. Не може да живеете живота за другите хора. Това е нещо, което трябваше да направя в Барса всъщност. Беше да кажа два-три пъти това, което мисля, и когато вижда, че на хората ни им покъде не са съгласни с мен или каквото и да е, няма че не. Просто си мълчиш. И това не е точно непокизъм, макар че винаги до някаква степен ще има и някакъв непокизъм, защото вече спираш да се бориш за това, в което вярваш. Спираш. Спираш да се бориш за това, в което вярваш. Така че да, но живота е сложен на такова ниво, а да живееш в Барселона, да играеш за този голям отбор и така нататък, всичко беше на добро ниво. Честно казвам, нещата ни бяха на нивото, на което бяха в Бетис, според мене. Бетис просто беше друга история, човек. Бетис просто беше нещо уникално. Но обзе, да. С Мишо в кои отношения сме? В перфектни отношения сме. С Мишака се разбираме много добре. Страшно готин човек. Мишака, честно казвам, ви го казвам, наистина с ръка на сърцето, е един от най-готините хора, които съм срещал. Буквално един от най-готините хора, които съм срещал. Уникален човек. Смисъл, страшно добър играч, страшно добър професионалист, страшно готин извън играч човек. Мой дезит е слайв, снял, приятел е, смисъл, честен е, искрен е, смисъл, че човек. Смисъл, е такива хора трябват, мъжа ги. Аз обзето е на такива хора с кеф. Некъде просто деца точни във всеки един аспект. Просто е точен човек, някакво кажа. А за мен това е. Най-големият комплимент за един мъж за мен е да кажеш, то се точен, между другото. За мен това е най-големият комплимент, да кажеш, то се точен човек. Ако това го кажеш за някой, това мога да кажа за него. Смисъл, страшно готин човек. Но съжаление, че други бяха някакви путки. Според мен бяха буквално путки. И лицемери, между другото, страшни лицемери. Бетис какъв беше проблема, нямаше проблем. Бетис беше уникален експириенс човек, наистина. Просто не бяхме достатъчно добри да спечелим Испанска лига, но това няма какво стане. Играчи не бяха достатъчно добри, но имаше hard work, имаше dedication, бяхме отбор, имаше структура.
Всичко имаше. Така че не мога да кажа нищо за Бетис. А, верно, не взимах парите, които взимах в Барса или в eSport Empire дори. Но пък, като цяло да. Но да. Но живота ми, гайс, живота ми не потръгна толкова добре в последната година. Тази година, 2022 пред. Миналата година беше много силен. Но пък живота, нали знаете, живота е така. Понякога с едната ръка дава, с другата взима. И просто според мен, ако ти правиш всичко от себе си, живота винаги ще ти дава. Аз просто не правиш от себе си, сега живота давам едно и ми взима друго. Какво ми дава живота? Ами иначе ще ви кажа следното нещо, ще ви разкажа тази история. Миналата година в Бетис от към Лига Peak Experience Guys. Аз бях буквално топ 3 джунгъри в ERL според мен. Бях толкова добър тогава човек. Толкова много отбори схема купят дори за лято. Имах 3 отбори схема купят човек. Бях много добър играч и върквах яко тогава между другото. От към Лига всичко се развеше перфектно. Обаче пък със здравето бях много зле тогава. Бях много зле, бях болен още. Както знаете, аз имам и мах. Скоро автоимунно заболяване. Тогава пробвах вегетарианска диета. Да си вегетарианец е най-лошо нещо, което може да бъдеш. Това е толкова нееволюционно, че нямам думи. И аз се разболях зверски от вегетарианство. В смисъл, станах 67 кг. Имах доста често разстройство. Бях доста често депресиран. Тогава бях много по-емоционално нестабилен, именно поради това човек. Етакия проблеми имах храносмилателни проблеми. Нататък, гайс. И общо е етакия работа имах. И тогава съществах много зле миналата година. От към здраве. Откъм Лига беше много добре, но пък откъм здраве беше много зле. А пък тая година нещата се свърнаха. Открих карниворство, започнах. По-добре откъм здраве не съм се чувствал. Holy shit, няма да се върна никога да ям отново зеленчуци или пък зърнени култури. Никога няма да ям през живота. Това е for sure. И се чувствам перфектно откъм здраве. Аз съм една машина в момента, буквално, физически. Откъм Лига нещата, това ви казвам, твърдо много се фокусирах върху нутришъна пък. Твърдо много време инвестирах това да уча и да ком за нутришън. Но преди мъч да.